Какво е мнението по това? Това е нещо нормално, да ви кажа. Защо стават с евреите според вас? Не знам, да имате ли. И тия земи са арабски. И по-скоро евреи трябва да се махнат от там. Нещо нормално става според мен. Да. Тези, които не вярват в Аллах, какво трябва да ми се случи? Ами, много неща, защото не вярват, но лошо. Иначе. Пише ли в Корана, че трябва да бъдат убивани тия, които не вярват в Аллах? Ами, пиши, да. Според Корана, кои са неверниците? Които не вярват в Аллах. По-точно полумесец. Какво според Корана трябва да бъде съдбата на неверниците? Не знам. Който не вярва в Аллах, какво трябва да му се случи? Мисля, че трябва да бъде премахнат. Пише ли в Корана? Вие чели ли сте Корана? Естествено. Пише ли, че трябва да бъдат убивани неверниците? Не пише вашата коса, ама то се подразбира. Според вас атентатора изпълни ли е завета на Корана? Естествено. На 101%. Ако някой умре за Аллах, какво ще му се случи? Ако умре за Аллах, ами хубаво нещо, той какво? Той значи не го мисли там, разбираш ти? Ако е мюсюлманин, който се е взривил за евреите, ти одобряваш ли тази постъпка? Еми, не знам, зависи каква цел, зависи. Дали? Ти чел ли си Корана? Да. Там кои са неверниците? Кои пише, че са неверниците? Които не вярват в Аллах. Еми, точно каквото казахте, които не вярват в Господ, че има Господ. Това са неверници. А каква трябва да бъде тяхната съдба? Какво трябва да им се случи? Еми, наказание в съдния ден. Кълнати си на Аллах и че ти няма да живееш. Аллах ще убие, да знаеш. Защо ще ме Не уби? се махай, защото не си Добре. представаш. Защо ще ме уби? Аллах убива неверници ли? Убива ги. Ти си неверничка, ще уби. Кои сме неверниците? Ти си неверница. Не, кажи ми на какво учи вашата религия. Тук в тази джамия на какво ви учат? Обясни ми. Не би казал, на култура не учи, на възпитание не учи, да уважаваме близкия не учи. Дай да викате неверници и смърт за неверници или какво беше? Кого съм викал? Аз ли съм викал? Аз? Какво може Кълнати да си на Аллах и че ти няма да живееш. Аллах ще убие.